Тръгни колата тогава. Хайде, докторентката. Не, нищо и... Сега, колко е време ще се приберете, как ще... Да, добре. В смисъл, ти колата къде ще оставиш? Аз ще оставя под нотариуса. Да. Ами, значи тя трябва да ми се обади примерно по някой ден, как се прибира, защото и аз се прибирам. Хайде, личка да ви върви. Телефонът е тебе ли? По някой ден да ми се обадиш. Ще бъдем на дискотеката в 2-3 часа, 4 часа да върнем. Добре. Хайде. Здравей. Здравей. Аз мисля, ще бъде в другата кола. Аз оставам със стои нещо тук и това е. Няма, да отиват, аз не съм готов. Чуй.